с посветил нас в 7 сутринта. 1800 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Това прави 14% от направените 13026 теста. 45 души са починали, излекуваните са 471. 349 души са в интензивни отделения, хоспитализираните са 4037, рекорден брой вакцинации за последното денонощие. Поставени са 17163 дози, така общия брой на вакцинираните у нас вече е 148226 души. От тях 29677 са получили втората доза. С заповед на здравния министър броят на пунктовете за имунизация в страната се увеличава на 352 от 318, а в София, Пловдив и Варна има денонощни. Депутатите гласуват решение за работата на Народното събрание по време на изборите през месец април. Според проекта, парламентът няма да провежда редовни заседания от 8 до 24 март. Парламентарният контрол ще се осъществява с писмени въпроси и отговори на министрите. Народните избраници се събират на 25 март. Това ще е последното им заседание с една единствена точка – разпускане на 44-то Народно събрание. Това е практика преди избори, а председателят на Народното събрание има право да свика извънредни заседания, ако е необходимо. В Румъния хиляди хора се вакцинираха срещу COVID-19 през уикенда. Заради грешка в платформа за онлайн записвания за вакцина пред кабинетите се извиха дълги опашки. Причината е, че заради промени в нормите за вакцинация с втора доза, всички, които трябва да я получат, са извикани по едно и също време. Близо 30 000 души са били вакцинирани срещу коронавируса в Румъния през почивните дни. 19 522 са избрали препарата на Pfizer, като за повечето от тях това е била първа доза. 115 румънци са предпочели Moderna, а 8307 ваксината на AstraZeneca. Затруднение обаче предизвика онлайн платформа за записване на час за вакциниране. Заради грешка в системата десетки хора чакаха на опашка 2 часа, защото се оказали записани в един и същи час и ден. Дойдоха на време. Наистина не знам защо трябваше да чакаме толкова дълго. Дойдох преди час и половина. Надявам се ваксината да има ефект. В неделя са получени сигнали за 200 обикновени или незначителни ефекта вследствие на ваксината. По-задълбочено се проверяват 15 реакции, включително една по-остра. От началото на кампанията повече от 800 000 души в Румъния са били ваксинирани. Част от ограниченията в Нидерландия ще бъдат смекчени постепенно. Това обяви премиерът в оставка Марк Рюте. До 15 март обаче се запазва вечерния час. Частично отварят гимназиите. Професиите, които изискват физически контакт, като фризьорите, ще могат да работят. Магазините също отварят при някои условия. Отборните спортове на открито ще бъдат разрешени, но за хора до 27 години. Всички мерки, които удължаваме, остават в сила до 15 март. Вечерният час ще действа до 5:30 сутрин. На 8 март или седмица преди това ще дадем нова пресконференция, за да обявим нашите решения за периода след 15 март. Ниагарският водопад замръзна частично. Леденото време превърна мястото в истинска зимна приказка. В допълнение дъга украси водопада, за да станат кадрите оттам наистина спиращи дъха. Още актуална и любопитна информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.